там да ти кажа ги слагат. Обаче... Но те няма го слагат като мене през половин час. Те няма през половин час да го слагат, да? Но... Защото той като ти го слагаш, той ще има... Е, не казвам, че пикава през половин час. Ама той ще се напикава, той не мога да ми се напикава. Така си мога в началото като нов, носи по 3-4 памперса, знаеш ли? Но не е това много, аз. Така, значи сега носи по 2 памперса, един ми остава. И колечката каза, по че тя не слага ти памперс, обаче там явно да ти кажа, да ще се добя. За добя. Не, тя каза, на по че тя като ти слага ти явно да лишат всички полица сега. Значи аз си ходя до този, на гърнето и по колонни, по мене, по мене, по мене, по мене, по мене, и да ти кажа явно един от памперс, да е задължително много. Аз съм съгласна, аз съм съгласна. Аз съм съгласна, дома памперс, аз ще ти кажа какво става с памперс. Само на обяд, поне, нали не знам. Не, аз нямам нищо против да нося, ако съм нали, сигурна, че ще ги слага, че запазва този режим. Нека се ги държат с памперс, да речем, като на фишка да не е в гащо, да е в памперса. И за мен е по-добре, че по-малко ще пеем. Не, ти кажа, аз от дома си... Има моменти, явно да не се изобърят, защото вече няколко пъти си взела преди от този. Ще прибиеш детето, мамо! Ще го върши. Моля ти, ще го падеш ли, Сашко? Не, аз от тебе ще го биеш. Да, на една Симонка... Там всичко така се учи. Страши ли ще направя? Ще паднеш върху детето. Да ти кажа, има момент, дето съм зимовна, пикани гащи. А, аз един път, като си дох, тя така се беше избила отстрани. Мене те е толкова много пикани, че си лечи, че явно... Не, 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 не знам, аз като, може би, селичките ми трябва да говоря ли с директорката, не знам. А, не с директорката. Аз трябва да считава с групата, не личките курица. Защото... А сега той не може да казва, сега което е истината, истината. Мога да се напикава, може да съм накъв, да. Аз съм, не мога да твърда, че детето ми ще така само на гърне и нали, само на гърне ще прави всичко. Просто съм далеч от там не съм. Но мога пък да твърда, че е сравнително научен. Нали като го сложи, знаеш за какво да слагам, знаеш че раз и след. Мога да пишне две капки, обаче пишне като го сложиш на гърне. Какво искаш? Това Симона лъжи. Симона лъжи много. Що? Но майка се е метна. Тя виж, тя вече казва, а той не може, аз го хващам и го целвам го. Айде наче го това. Боже, айде си ме изчезвай. О, айде да варим чисто. Това ще варим чисто. Това съм я сам, ще го храна и после ще го купим. Не, вече сме ядохме. Не, вече сме ядохме. Не, вече сме ядохме. Не, вече сме ядохме. И не знам, сигурно тази седмица дете идва няма да стане. В другът следващ ще бъде. Ако? Май? Какво ги вди записваш ли? Да. Не знаеш ли? Не. Сам бях точно. Не е черно-белия. Ти пуска ли му неготнат ли? Даваш ми го да го ям. Де, май сдава се. Айде, папка, е готи. Кажи, де. После. Не, айде да варим термин кафето, готово съм го служил и ще го вкусим. Да спираш направо стопка, то после тръгва пак от същото. Тате! Ти ми стелин ли дали? Тате! О, не, да. Тинки, оинки, не, ти си ляла. Кукуриго! Я кажи, кукуриго! Кажи кукуриго. Кукуриго. Кажи кукуриго. Кажи кукуриго, мани. Аз вече много правя филми. Ами, мамо, сега ще се вземем с тази. Та програма с субтитри. И ще седем на оттатъка. Ето тази книга. Ще има по Adobe Premiere. Мани. Кукуриво. Програмата я взмахни, нали? Е, значи можеш да правиш VCD формат. Това не е малкият проблем. Айде, мамо, ще вземи масата. Кукуриво. Ще можеш ли да искаш това на валентата? То трябва DivHix. DivHix? MP2. Айде, DivHix.